Срещнах се с, бих казал, най-големият ми фен тук в Пловдив. Той не ме вижда, но аз го виждам къде е. От стартирането на YouTube канала ми през 2023 година много хора са ме гледали, изключително много, над 200 000 човека. Добре да е по-скоро над 200 000 гледания имам за този период от една година, като доста хора са ми писали в страницата ми в Instagram отзиви и коментари под моите видеа. Но този път беше различно, тъй като дойдох в Пловдив съвсем, как да кажа, спонтанно, въпреки че билетите бяха закупени на 20 декември 2024 година. Разбрах се още тогава, когато пристигнах в Пловдив, да се видим с този мой фен, по-скоро приятелче, готин човек, мой фен, на който съм подарял. Той спечели, мисля, че един от giveaway-те. Подарих му няколко неща за аквариума. Ще ви оставя кадри всъщност от тези неща, които е спечелил. И ще ви разкажа как мина всичко. Видяхме се, той работи там, отсреща буквално, много близо до Airbnb-то, което съм наел под наем за този период от време. И просто минавайки и се разхождайки вечер в Пловдив, виждам работното му място и просто му изпращам това селфи. И изпращайки му това селфи, той казва, нали, какво правиш тук, нали, защо си плуваш, защото аз не го бях предупредил преди това. И се разбрахме, когато почива, да се видим. И това беше не на следващия, ми на по-следващия ден, т.е. днес на 13-ти. Като се видяхме, седнахме в една сладкарница и се започнаха така наречените сладки приказки за акваристиката, за живота като цяло, нали, как сме, как е той, какво става в Пловдив, тъй като не е родом от тук, аз също не съм от Пловдив. И се разприказахме и за много интересни теми за акваристиката, за наши колеги, за групите. Специални поздрави на Акваристика Пловдив и на страницата, която е Иновации в акваристиката, която принадлежи на Бернар. Нямате си на представа, поне за мен, какво е чувството да се видя с човек, който съм се запознал покрай YouTube каналът ми, да седнем, да си говорим съвсем нормално, да си хапваме, да си пиваме, да си върви приказката. Буквално мисля, че седнахме в 1:30 и штракнах с пръсти, беше 3:30, той имаше работа, трябваше да си тръгва, пък аз се прибрах в Airbnb-то на топло, тъй като навън времето наистина е отвратително и не е само за разходки, тъй като пръска, то спира, пак започва и така нататък. И правя една равносметка, за тази година съм спечелил доверието и уважението на адски много хора. Знаете кой ме харесва, знаете кой не ме харесва. Калин е един от малкото хора, които ми пишат просто да се видим и да... Малко ми звънна телефона, докъде бях стигнал. Много хора наистина ми пишат през това време, през което имам YouTube канала, да ми споделят отзиви за моят YouTube канал. Аз съм напълно наясно, че не знам на 100%. Знаете, които споделям с вас, са научени от зоомагазините, в които съм работил поне над 5 години със сигурност. Като втори, разбира се, не съм продавал акваристиката. В смисъл, не съм имал възможността да работя с така наречената жива стока, т.е. аквариумните рибки. Просто съм продавал препарати, храни, питали са ме хора, били са доволни, връщали се. Специално заради мен направих цял стилаж за акваристика, тъй като преди това в магазина нямаше. И също съм аранжирал през годините доста аквариуми и това е общо взето, бих казал, че има хора, които са се връщали само и само да проверят, нали, дали все още работя на това място. Имал съм колеги, които са ми звъняли дори след като съм напуснал, да ме питат някакви неща и така нататък. Просто всичко се гради на доверие и нещата, които съм казал, винаги съм ги затвърждал и са тествани и работят. На 100% съм сигурен, че нещата, които съм казал, винаги са работили. И хотел съм леко правилните начини с моите риби не успях да се правя, тъй като ги фанах малко по-късно, нямах време да отида до магазина, защото се прибрах вечер тогава и на сутринта всичко беше лом. Но идеята ми беше тук, че когато се държите добре с хората, те ще те отвръщат със същото. Завъртях се така заради светлината, да ме виждате по-добре. Хората, които искат да поддържат връзка с мен, го правят. И аз съм изключително благодарен на този YouTube канал, че ми дава такава възможност
да си говоря с различни хора, дори и Леонардо. Леонардо не съм сигурен, мисля, че 07, 08, 09, нещо такова. Лео, ако гледаш, много извинявай, но и теб много те уважавам. Това е сигурно най-младият ми фен, нали, може да има и по-малки, но съмнявам се, но както и да е. Леонардо наистина е един от феновете, които съм спечелил и продължава да ми гледа видеята, въпреки че те може би малко стават малко по-скучни. Но да, това е като цяло. С Калин си изкарахме много готино, беше много яко, аз очаквам да напише един коментар, защото що пък не. Пък вие, ако не сте се абонирали, цъкнете бутона абонирай се да получавате видеа и до края на годината се надявам да стигнем 2000 абоната. Благодаря ви, че гледахте. Аз съм Марио и чао!